Така, и здравейте хора и добре дошли в едно ново видео, къде днес ще играем Subway Surfers. Така, извинявам се за YouTube канал, защото нямаше много видеа, в смисъл. Взех си доста голяма почивка, ама ще има вече видеа. Обещавам, че ще има много по-наскоро. Но да не губим повече време и директно да се пускаме в играта. Знам, че така рязко влизам в видеото, но просто не съм снимал видео от много време и ми липсва това да снимам видео. Искам просто да снимам. И си казах, че ще има видео. Така че знам, че и вие го очаквахте, че трябва да има скоро видео. Ще се опитам видеото да стане някъде към... Няма да е дълго, ще е някъде 25-30 минути, ако стане и толкова. Дори може да и по-кратко. Но нищо не се знае, ще направим няколко игри, няма да е кой знае какво. Така че, нека почнем. Има нов апдейт, забравих само да кажа, че взех и скин. Скина е много хубав. Имаше и още един по-хубав ден, ама не ме занимаваше много с него. Да събирам толкова за него. Мале и то тук. Лекав е нагъл. Така, добре сме. Взех и скейта. Ето, не се хваля, дема, ако взех и скейтборда. Макар, че то няма никакви оферти, хора, само да покажа, че в смисъл имам бая, ама пари, ама то няма никакви оферти, то да, с някакво прастък. Което е малко тъпчко. Но код такова, сега знаем как. И чакам някакви оферти по-скоро. Защото аз играл доста време на Subway Surfers всъщност. Рекорда ми, ако не сте го видяли, мога да ви покажа след малко като ми тази игра. Но... То след 10 дена, мисля, че точно след толкова след 10 дена идва най-новия сезон на играта. И аз съм... И просто нямам търпение за него. И това път да се... Така хора, пак съм тук, обаче ме убиха, защото за малко спях. Просто малко забих, как да ви кажа. Хубаво. Но отново сме тук, това е хубавото. Но скина, ето, ако искате разгледайте скиновете, не са кой знае сега какво. А и рекорда, ето го там, защото ако искате да го видите. Не съм много напред, тук нищо интересно. Скиновете си ги имам, окей са според мен. Но нека почваме и да не се обяснявам толкова много. Малко по-бързички да станем, защото трябва да се движим. Сега това, че ме е нямало толкова много време, спокойно, нищо няма. Просто нямах никакво време. Нямах никакво време за видео, хора. Така. Тук ще вземем това. То реално няма какво интересно много да се каже за игра, защото играта не е чак толкова интересна. Макар че е хубава, така. Много чил игричка, наистина, ми харесва. Много е чил. То на мен това ми. Да е хубава и през свободното време да се я цъкам. Между другото, ние не сме цъкали на каквито и да се игри. Така че моля напишите долу в коментарите, например, на какви игри искате. Да продължавам на PlayStation или на мобилен телефон. На какво искате точно. И долу в коментарите ще се възползвам от вашите съвети. Така че цъкайте коментарите. И харесайте това видео също така. Нека съберем поне 100 лайка. Умолявам ви. Моля ви, хора, 100 лайка. Или поне това се целя. Всяко отстане. Трябва да има видео. Защото не е имало от много време. Лайковете, честно казано, не се не казвам, интересуват ме лайковете. Но обаче, хубавото е да си има видео, да има видеа. Това е хубавото. Дали са 100 или 50 лайка, все тая. Хубавото е просто да има някакви видеа. Не казвам. И коментарите са ми много важни. Но хубавото е да има видео. Това е.
Оценявам подкрепата ви. Благодаря ви наистина за подкрепата. Защото канала не е сравнително голям. Сега аз не съм хич известен, сега. Хич не съм известен. Няма и да стана. Аз не се занимавам с толкова много време от YouTube. Хората са гледани мои видеа, някои хора, някои, които не са. Има и такива, които не са. Обаче пишете, ако са долу в коментари, защото в телефона няма много игри. Мисля, че имам грани двойката и тройката грани. Майнкрафт я имам също. Пишете, ако искате и на нея да играем. Ще направим някаква къща, може и на оцеляване да започна, нищо не се знае. Важни са вашите съвети долу в коментари, защото наистина помагате много. Още един път благодаря. Също така предложете ми игри, аз ако трябва ще ги тегла, пак казвам, ако трябва и на PlayStation ще играя, ще си купувам нови. На PlayStation сега наскоро дойде Hero Neighbor 2, като пишете ако сте на нея. Ще тя разцъквам и нея. Да, обаче много голяма почивка се взех, за което се извинявам. Но просто училище и такива неща. Трудно е. Така, исках само да видя едни там неща. Квестовете. Ако се чуете за какво говоря за тези квестове. Да. Те са минават и реално взимате някакви звезди, които не са кой знае какво. Просто правят скейтборда малко по-издръжлив. Според мен поне е така. Сега ако знаете, напишете в коментарите, защото според мен е тъй. Сега не знам според вас как е. Защото може да ме научите. Ето, може да ме научите на нещо ново. Давайте съвети за играта, ако искате. И за други игри, мисъл, поредицата на Brawl Stars също мога да се върне, защото аз не играя много. Аз повечето записвам видеа и тогава аз много на телефона не играя. Гледам си TikTok, туито. Ако искате видеята с Олег, с Никола и с Виктор, мога да си ги завърна, или видеята с приятелите. Защото те също имат канали, хора. И те също имат канали в YouTube, има дори в TikTok. Никола, Олег и Виктор, тъй че отидете ги последите, ако искате. От известно време в тази игра не е ставало така, но сега се удари. Ето. И аз нямам търпение за нов сезон, защото нов сезон трябва да има и искам да има. Нов сезон. Между от сега, това ниво, нали, като свършиш и играем на другите, те са реално такива като, така да ги кажа, като бонусни. Ако искате, ще ги играем и тях, защото видеото да стане малко по-интересно и разнообразно, а не да ме гледате само как в момента си играя на нормално. Забравих да кажа, играта е напълно безплатна, тъй че ако искате отидете си я стигнете. Играта не е с пари. И е много чу игричка и може да се играете през свободното време. Тъй, че ако искате да пишете Resident Evil за играта, да играе на нея. В Resident Evil, маля, от колко време не съм я пускал, само аз знам. Не, тук леко се разконцентрирах, като стана въпрос за Resident Evil и ето. Ключове аз мразя да хъба, забравих да кажа, защото ключове аз ненавиждам да хъба.
няма никакви оферти, да. То зато на мен не ми трябва. Базикам се. Хубаво. Сега ще видим. Тук. Между този скин го имам. Тъй, че вече му играем. И нека почваме, защото това ниво е много интересно, включително за мен, защото не ми харесва това ниво. Така. Ако подобни видеа ви харесват, вашата подкрепа в коментарите е много голяма, тъй че моля ви, защото ми е от полза. Само кажа, че тук ако стъпа е така, директно е това растение или какво ли идва да ма боцка. Да. Но обаче забравях да кажа, ако не знаете случайно. Чакайте за малко, защото като слезе с скейтборда, но ти няма да стигне времето. Какви са тия звуци? Тук ми ушите. Така. Като слезе с скейтборда, ето тук. Буквално сте не го развием смисъл. Като с скейтборд сте тук, нищо не става. Тук нямаше как става сега. Исках само да демонстрирам. Присядаме с това. И това, само казвам, че тия много ги харесвам. Тия, днес в момента съм във въздуха. Защото имам много пари, фарма си ги и така. Но много е хубаво. Също така имам канал в TikTok, Kalin BG. Отидете на последите, ако искате. Защото така подкрепяте и двата канала. Също пишете долу в коментарите, ако искате някакъв стрим, сега да говорим, някакъв стрим, едночасов, двучасов, колкото и да е там. Така че вие сте важните, вашата подкрепа е важната. Но да, само казвам, че това в момента де тече отстрани е това, е рекорда. Това като изтече напълно, получавате кредити. Тия кредити с тях може да си купувате скинове. С уния лилавките неща. С тях може да си купувате скинове и така. Тия ги пуснаха наскоро. Колко наскоро? Аз така го казах, преди година вече има. Аз го казах наскоро, не е много наскоро. Само казвам, че съм взел всички стари герои. Мисля, че никой не съм изпуснал, ако не се лъжа. Но просто новите са супер скъпи. Имам бисквитата от коледния сезон, която беше 8 лева, майко. Що правят такива, даже и аз не знам. Маля, тази музика направо ме подводява, ще намаля малко. Какво стана? Намалих хубаво. Маля, не ми трябва нов телефон. Ще си купувам другата година, най-вероятно, защото ще карам. Телефона ми е стар сравнително, защото гаранцията му е 2 години и моя 3. Ето тук. Yes. Маля, такива рискувани. Ето в момента това там мина. И сега идва ново. И то като мини, взимам двойна награда. Абе, някакво е такова. След малко ще играем на още един мод и мисля, че това ще е от това видео. След малко ще играем на още един мод. Пишете видео, защото ако искате още на Far Cry 5, например, имам New Dawn като Far Cry. New Dawn 5, както казах, 6 и това са Far Cry-ките. Други нямам. Но мога да си купя. Мога да си позволя. И това само сега да падна долу. И това там онова растение или да ме убие и да продължаваме към някой друг мод. Тук ще умрем или то. Така. Само трябва да чакаме 1500 години. И това заради. Окей. И реклама. Тук
Майко, защо бе? Защо трябва да има реклами? Защо трябва да има реклами? Обясни. Така. Аз трябваше да спра интернета, като започнах да записвам. Аз какво правя? Разсеях. Ето, всъщност, ето това тук е друг мод, който е с доста време и това мен ме дразни. Това мод е най-дразнищия, мога да кажа. Лично според мен сега. Защото тук трябва да намирате, как да кажа, и такива пясъчни часовници. Един горе, ама аз да го стигна. Пясъчни часовници. И с тия пясъчни часовници, ако среща един, ще ви показва колко. Ето това. Това дава по 10 секунди, което не е много. И тай има още един. Тези трябва да ги събирате и да си вършате времето. Пак течат рекорди, ето там пак отстрани има. В страни дори течат рекорди на хора, които са истински. Така. Специално моят рекорд не е много голям. Сега, голям е според мен, лично. Ама знам хора, които са ми приятели, които имат много по-големи рекорди. Просто много по-големи. Ако искате, пишете за утре някакво видео, някаква идея за видео утре. Да, и като вземете ето това, нали, да в момента съм във въздуха с него, не знам, джетпак ще го наречем, джетпак. Спира времето е там. Става сиво. Сега вече не, защото паднах долу, но допреди малко беше. Пак, че не е направено да не спира никъде, ще каже да бъде много гадно. Да не... Ако си във въздуха, пак да не спира. Ще е много гадно, наистина така го направя. 16 секунди, това не е много, ще изигра сигурно още една игра, защото видеото трябва да стане поне 20 минути. И тук ще загуба. Ще покажа още един мод, ако трябва. Ето го, ето го. Yes. 13 секунди. Мара тук е много рисковано. Скейтборда, по-бързо, давай. Напред, скачай. Не, тук направо си губим. 14 секунди. Трябва да се действа много бързо. Просто трябва да се действа много бързо. Там виждам още един. Спасението. Yes. Тук още. Това не е. Това е S. Между другото, забравя да кажа, че в играта има и Battle Pass, който след малко ще ви го покажа. Ама в момента игра започва да става много напрегната. И тук няма какво ме спаси. Прас. Да, и без това то спира времето. Така. Имат Battle Pass, нали смисъл и тук. Може да си взимате, тъй казвам, наградите. Има и тук Battle Pass. И реално навсякъде има Battle Pass. Този е главния. С тия букви там. С S буквата. S-ове, да. Има букви. Тук ще покажа поне още един мод. Този мод е много простичък. Смисъл. Просто е някъде на друго място. И то си е същото като... Нека кажем нормалното. Нормалното е буквално същото. Като това. Просто това е... Не знам, в Египет сме, дека да го сложим. Какво стана? Цветовете тук ще се промениха. То дори не знам дали се е видяло на видеото. Но цветовете тук ще се промениха на играта. Ако се е видяло, не знам. Тук пак има рекорди, но обаче от началото забравих да кажа, защото много хора, дори мен, които са ми приятели, казват, че в началото е най-лесно, защото си бавен. Според мен не е така. Според мен в началото е най-трудно, защото си бавен и, как да кажа, нямаш толкова бързи реакции. А после като станеш бърз, става много по-интересно и забавно. Особено като станат много големи рекорди, тогава става най-забавно. Тук е рискувано, не може да ги взема. Макар че на такива места ще е много хубаво дори да пуснете скейтборди, нали, с два пъти цъкате на екрана, пускате скейтборд
И отивате и взимате обувките или там каквото са. Обаче играта, трябва да си призная, че играта си има подобрение от миналия сезон. Със всеки сезон става някакси много по-интересна и по-така... Как да кажа? Интересна. Аз какво се опитам да кажа? Какво става, бе, човек? Какво ме удари току-що? О, майко, тия светофари, колко ги мразя, защото те също могат да ни ударят. Те пак ще са някъде по... Де да знам, по... Не са баш в линия. Че ако са в линия, като миниш, директно умираш. Което е гадно. В момента течат 2 рекорда по някаква причина. Не знам защо. Ето това не е по някаква причина, преди съм видял дори да течат по 3-4 рекорда. Но обещавам от днес нататък, че ще има по-скоро видео. Видео ще има някъде през ден-два. Ама вече няма да отсъствам толкова много. Аз колко време отсъствах? Една година сигурно вече съм отсъствал. Супер, че се върнах. Аз така не ще се върна. Колко гора. Тъй, че да, наскоро ще има видеа. Наскоро ще има доста видеа. Затова мога да обещая. Дори ако се пишете в коментар, какво стана, тук така насече играта. Хубаво, как ти да е. Но ако искате така, пишете в коментарите, ако искате да реагираме на някакви страшни или смешни видеа. Защото мога да направя втори канал специално само за това. Така че пишете долу в коментарите всякакви съвети. Независимо дали ще бъдат на игри, на видеа, на каквото искате просто ще бъдат. Аз мисля, че събрах още един ключ. Ма тук още не ми ги отчита, да това трябва да го кажа, че докато в играта и колкото и пари да събера, няма да ми ги отчете. Няма да ми ги отчете. Що така гадно насича тази игра? Що да се игра с интернет? Аз забравях да се спра интернета. Което е гадно. Що да игра без интернет не насича и си върви доста добре. Не! Не исках така да става. Но това беше последната игра. Повече няма да направим. Само покажем нещо. Оп. Стига без тия реклама. Оп. Да. Аз говорех точно за тия лилавите кредити. Аз така ги наричам кредити. Просто така ги наричам. Има специални скинове, с които могат да се купат с такива кредити. Ето. Ако не ви занимава, ги събирате просто ключове и пак става. Но, хора, мисля, че до тук ще е това видео. Надявам се, ако е така, мощен лайк, абонирайте се, ако искате. И да, приятно ми е, че гледахте до следващото видео и довиждане.